Привет от мен. В предходно клипче показах как да си направите ето този ефект, пък и една галерия в едно от друго. А пък в това клипче ще поговоря за JavaScript и ще ви покажа нещо, което се нарича LED. В JavaScript ето така се пише LED. Така, ще ви го демонстрирам с практически пример, като за целта ще си направя един JavaScript, един файл за JavaScript, който ще го кръстя JavaScript. .led.html. Така, вътре в него ще си направя просто един doctype за мое удобство. Така, ще си го отворя в браузера и сега ще пиша през конзолата, просто защото ми е по-удобно да пиша през нея. Така, даже това тест ще го разкарам. Така, сега отварям си конзолата, отивам на конзолката и ще си направя една функция, примерно function MyKiko. Така, вътре в тази функция ще си направя една променлива, която ще се казва примерно var mecho. Вармечо е равно на 5. И долу си я извикваме. Console.log мечо. Така. Сега, вътре ще си направим сега едно нещо. Примерно един условен оператор if мечо. Това винаги ще бъде равно на true. Така, и в мечо. И тук ще си напишем var мечо е равно на примерно на 77 и console.log. Така, аз съм друг мечо. И самия мечо. Така, а тук на console.log може би трябваше да напиша аз съм първият мечо и самата променлива мечо. Така, сега си цъкам Enter и всъщност трябва да си извикам променливата. Цак. И ето какво ни се получава. Така, след като сме извикали променливата, ето, вижте какво правим. В самата функция, която ние сме кръстили MyKiko, ние си създаваме първа променлива, която сме кръстили мечо. 5. След това проверяваме дали има такава променлива и вътре в самия if си прави втора променлива, която кръщаваме пак мечо и тази променлива всъщност презаписва стойността на ето тази променлива и затова ни се извеждат две еднакви стойности. Да, какво да направим, ако искаме това нещо да ни бъде различно, т.е. да ни бъде друга променлива. Най-лесно нещо, което може да се направи, просто ще си копирам сега кода, за да не го пиша от начало. Ще рефрешна, за да е попрегледно. Ще рефрешна самата страница на браузъра. Така. Най-лесното нещо е просто тук да си напишем LED. Ето LED. Така. Ето. Това го свих, след малко ще ви покажа защо. И сега, когато ние си напишем самата функция, си изведем. Ето какво се получава. Така. Това нещо не извиква стойността на първата променлива. Ето я, нали? Вар мечо. Аз съм първият мечо. Ето. А това нещо ни извиква стойността на ето тази променлива. Сега, защо не се е презаписало? Защото ние сложихме LED пред самия мечо вместо вар.
А лета е възможност, която е позволява на JavaScript да отдели, да окажем на JavaScript точно в този блок от кода, в случая в if-а, че ние искаме да имаме променлива със същото име, но тази променлива да държи друга стойност или други стойности. Това е много удобно, защото ни дава една огромна гъвкавост в рамките на самата променлива. Това е което исках да ви покажа. Благодаря ви за вниманието и ви желая спокойна вечер!